Днеска, дойде, дойде хора, днеска ще цъкаме тук в... отново. Този път са 40 лева и 80 въртки. Тоест, да, да видим сега 40 лева, дали ще ги теглим, защото не искам да има неуспешна сесия. Толкова неуспешни сесии имам, че поне един път искам да има успешни сесии. Толкова пари съм изарчил, че нямам думи. Но пак ви гледате, смисъл. Вие ме мотивирате, вие ме тласкате напред, викате, айде, нали, гледате клипчетата ми като цяло, по 200-300 гледания човек, аз тук как не се мотивирам. Пак и, хей, 40 лева не са малко пари. И с 40 лева може станат някакви пари, някакви неща, ама. И да, сега лупкаме безплатните вратки, 80 на брой този път, защото вкарахме двойно повече пари. Нали? Вчера вкарахме по-малко, но пък вчера беше 5 лева, защото... Но сега пък ще най-много пари съм вкарал и най-много ще... играем, евентуално с печоба, се надяваме. Лука трябва да ни се падне Wild. И той Wild се разпространява. Става мама мия, его. Его, чакахме го толкова дълго време, той Wild. Да му даде нещо. Така. Еми нищо. Не, съп. Тъпо нещо. Тъй като не дава нищо... Аз за кога да играя? Мисля, че си избираш на игри, които да играеш. Избрах тази игра, защото принципно Wild-а като се хвани дава доста. Но, нали, от 80 вратки ти очакваш повече. Не, лев и 10. Вчера даже от 40 бяха повече. Днеска съм измислил, днеска ще играем на това, на Египет Квест. Веднъж да снимам на Египет Квест. Нали? И да е на клип. И да гледате Египет Квест. И се надявам този път да се хвани нещо. Защото ако не се хвани нищо, аз са... ще е много гадно. На 30 лева ги тегля. Нали? Трябва да превъртим 40 лева. Дами господа, така че ще малко зор да превъртим 40 лея. Но поне ще се опитаме и се надявам да ни поне да ги върнем тези 30-40 лея. Евентуално. Сега ако спечелим, се радвам да ги спечеля. Но както виждам, тези безплатни вратки нищо не дават. Те е много гадно. Ей, вижте как отгоре са скрити. Тегаво, наистина. Цъкаме безплатни вратки, които ни дават нищо. И не губят времето само. Тегаво си. Бъде, 4 звезди, не може да ги дадеш един път. Дай, окей, дай нещо, ама. То не е дало нещо голямо. Дори Wild да ни ще да фани. Бъдете... гадно. Доста гадно. Видите, 5 вратки. Супер. Дай. Излъжи се. Браво. Дай там 3 стинки. Излъжи се. Излъгат се там 3 стинки, дай. Дай.
Не, ами, така гледа, от 80 стинки, тегаво. Наистина. Добре, добре, сега се прехвърляме на... Сега се прехвърляме на Египет Квест. На Египет Квест, обаче не знам на кой да цъкаме. Защото те са няколко игри. И сме на 44 лея. И казах ви, 3-4-4 лея, така ги превърчим. Тоест, ще е тегаво. Еклипчето ще стане пак дълго. Защо не? Той без това в кефи да са дълги клипчетата. Тай. Кипът квеста. На какво? На супер, на това, на Rise of Ra. На Rise of Ra искам да цъкам. Принципно там има и скатери. Нали? Но де я знам. То са навсякъде си различно. Да се молим, да се молим да спечелим нещо. Или да ни вкара в Египет квеста. Ето е случайно. Защото иначе е тегаво. Браво бе! Браво бе! Ура, на клипче, нали? На клипче го съм. Така. Цъкаме. Ей, от кога ли съм качал? Много са кефе, бе, човек. Сега силвър, моля, че са силвър. Бронз. 10 лева. Стига е. Един светак. Добре, бронз ниво. Колко? Няма мистерия, няма нищо. 13 лева, нищо не съм взел. Аз това ви казвам, че това е нещо тегаво. Това нещо какво стана, аз не знам. Добре. Еми... Яхте. Тъп. Хванахме. Веднъж да хванем тоя Египет квест. И вижте какво се случи. Трагедия. Пълна трагедия. Нищо не даде. На 40 стотинки аз исках поне бронза да хвана. Добре, сега поне видях, че как се радвам. Някакво. Ама... Сега не е късно. Браво, някой фана като мен е бронза. Много готино да хваниш бронза, не знай. Направо. Катяга да хваниш. Четири нещо, бе. Ей!
То ти да ни кажеш нещо хубаво. За някоя игра. Много гадно е, тъй като те изберат за... Нали, да те изберат на Египет квеста. А, и случайно да спечелиш Тесля. Много тъпо. Защото един път да те фани, то... И сами виждате колко е трудно. Що те багясва? Какво искате да сменя играта? Ще сменим играта. Съп, няма страшно. Той стои. Тук Египет квеста не даде нищо. На тия игри. Четир скинта сменяме. Валера.